Мария, сега следва една вкусна, но и полезна тема. С наближаването на великденските празници се увеличават и проверките за качеството и цената на козунаците. От Сдружението за достъпна и качествена храна алармират обаче, че на пазара се предлагат козунаци без етикет и с срок на годност, който липсва. Какви са другите нарушения, които са засечени? Очакваме сега да разберем от Николай Немигенчев, който е член на управителния съвет на Сдружението. Здравейте! Здравейте! Кажете ни на какви други нарушения попадате, което сега при тези масови проверки за козунаците наистина ли е толкова притеснително за това, че може да си купим един козунак, който е без етикет, на него не е написано срок на годност, това трябва ли да ни притеснява? Ами ако от магазинната мрежа, от веригите, според мен е притеснително, тъй като там това говорим е за масова продажба. Когато купувате от квартална пекарна, надали някой на штанда отпред лепи етикет и слага дата на производство, най-вероятно и би било добре, ако козунака е произведен на същия ден, или поне изпечен, тъй като козунака е едно дълго производство и само който не е правил козунак, не знае, че има доста търкания по пътя да направят един хубав козунак. Ако влезем в хипотезата, после ще говорим за хубавия козунак, но си купуваме от пекарна. Какъв е срока на годност на един козунак? Горе-долу, все пак в него има яйца, специално продуктите. Какъв му е срока на годност? Според мен 2-3 дни е напълно така релевантен срок на годност за един козунак. Тъй като не, че той няма да става за ядене, но по-скоро той съхва. Тоест вкусовите качества вече няма да му бъдат такива, каквито ще бъдат в първите дни, да, от неговото производство. Да, защото пък знаем, в магазина се продават едни козунаци, които стоят много дълго време. Те са пакетирани. Да, много, много странно. Да, в тях има добавки различни, които продължават срока на годност и съответно той е и самия козунак е вакуумиран в такава среда, така че там и по-скоро, позволява... така да кажем, да избягваме да си купуваме такива козунаци преди Великден. Аз лично ми препоръчвам да избягвате да си купувате и да отидете в някаква квартална пекарна, където имате лични взаимоотношения с пекари и си купите козунак от там, от който знаете, че ще бъде прясно изпечен. Сега от вашето сдружение алармирате и за един друг проблем, че се забелязва да си купуваме козунаци онлайн. Това наистина ли се случва? Влизам аз в социалната мрежа, виждам козунак и казвам, този е като на моя козунак баба, който правеше, ще си купоръчам да дойде онлайн по някой от куриерските фирми. И ми носят козунак. Практика ли е това? Според мен лично като купувач или като клиент, това не би ме впечатлило, все пак 21 век. Ама вие може да си го направите сам козунака, ще ни кажете да, мога, после. Аз лично миналата година също продавах козунаци и то много. И съм ги продал също онлайн. Тоест онлайн могат да бъдат закупени на място при мен в моя ресторант. Идвах хората и си купуваха. Ама едно е да ги предлагате онлайн да дойда аз да си го купя от вашия ресторант, друго да ми го пратите по куриер. Мога и с куриер да ви го докарам, тъй като ние работим и с наши собствени куриери и сме ги карали също. Тоест и пак не трябва толкова да се притесняваме за това, ако решим да си поръчаме онлайн. Освен, много е важно да сме проверили хората, от които всъщност си купуваме тези козунаци. Да знаете от кой купувате. По отношение на цената, да кажем също така, ще имаме ли едни високи стойности на цените, едни завишени цени покрай Великден? Говореше се за козунаци, които струват от 2 до 60-100 лева. Да, което е много сериозна разлика. И какъв е този козунак, който може да струва, да кажем, 100 лева? Ми, за 100 лева козунак, може би грамажа е някакъв много голям. Само грамажа ли е? Ами вижте, производството е един хубав козунак, особено ако говорим, знаете, че примерно в Италия се яде панетоне, което не е също като козунака, тъй като е доста по-трудно за производство от самия козунак, тъй като, но има сходни, във Франция де бриош, това са, така аз би ги класифицирал в една група са тези. Бриош, панетоне, козунак. Поне аз смятам така. Сега има ли как, и вие имате опит, казахте, с правенето на козунаци, да разберем на пръв поглед, ето аз съм пълен лаик, мога само да ям козунаци, не мога да правя козунаци, да разбера един козунак дали е хубав, преди да си го купя. Има ли такива неща, за които трябва да внимаваме, да бъде максимално полезни на хората, понеже ето сега даже пенсионерите ще получат 100 лева, тези, които са подлината на бедност, да не се прецакат и да си купят нещо хубаво и качествено. За мен лично и като производител цената е важна, тъй като не може да очаквате да си купите нещо за 2 лева и то да бъде нещо уникално, което вие сте си купили. Колко нищо, горе да острува средно нормално, един хубав козунак? Според мен един 500 грама козунак е напълно нормално да струва между 20 и 30 лева.
Плащаме ли все повече по-висока цена, пък за по-ниско качество, или това не е практика? Абсолютно, ние в България го умеем това. Ние от... Или слагаме по-малко продукти, по-малък грамаж, пък го продаваме за същите пари, които сме свикнали да виждаме. Всички са възможни. Повечето са, че продукта не е направен. Основните компоненти в един козунак са яйца, масло, вътре може да има ванилия, но яйца, масло, мляко. И някъде по тази линия някои от нещата липсват или са по-малко количество. И ако казвате, че имаме толкова 4-5 съставки, защо тогава средната цена е 20-30 лева? Кое е толкова специфичното да направиш лични козунак? Самия процес на производство на козунак е специфичен, а и добавянето на количеството масло е доста голямо. Трябва занаечия, който да знае какво прави. Също ви трябва подходящ миксер. Производството на козунак не е толкова просто, колкото колко вие време отнема, така да кажем, сигурно за домакините, които всяка година подготвят козунака, им е много ясно. Вкъщи със сигурност ще отнеме най-малко 4 часа. Може и 4 часа, то си е една специална подготовка, която се прави. Не зависи как го правите, но на една от важните части е самото месене на козунака. Аз на ръка може да се получи, но според мен на миксер се получава по-добре, тъй като развивате по-добре глутена. Малко сме разглезени в това отношение с тези миксери. Хората едно време са месили козунаците така, както да, трябва да ги месят. Да, просто се възползваме от... Възможностите, но... които ни се предлагат, да. Понеже сте, освен член на управителния съвет на сдружението, имате опити в кухнята, дайте полезните съвети наистина, ако някой реши да си направи козунак вкъщи, за какво да внимава, какво, къде може да обърка, защото сега може би някой ще се амбицира и ще си каже, тая година ще направя аз козунака вкъщи, какво да внимаваме. Има ли някакви капризи, масата да е достатъчно голяма, да е топло помещението, да не би нещо да го объркам. Дайте полезните съвети. Хубаво е да бъде топ помещението, тъй като ще ви втаси по-бързо козунака. Използвате мая, която вече сте използвали преди това и знаете, че работи. За направата на хляб, горе да остава така да. Мая. Суха мая работи добре. Добре. Харесте си някаква, която използвате. Изпитана вече. Да, да. Изпитана. То горе-долу производител е само един, който се занимава с мая, знае. После другите само препакетират. Та, маята е важна. Топлината на помещението, даже не е лошо да има. Много лесно, когато втасвате, е, примерно, ако нямате, защото някои хора вече имат и втасвател, така развиваме се, много просто да си заверите в една тенджерка вода и да си сложите тенджерката в фурната и козунака да втасва вътре в фурната с тенджерката с вряща вода, тъй като това образува пара и го кара да втасва по-бързо. Колко време да оставим така да втасва? Еми, според зависи рецептата ви, но... Без проблем, между половин час и един час, зависи какъв е козунак. И тук гледам на кадрите едно месене, едно биене на този козунак, плетене и така нататък. Има много различни... Трябва ли си изкараме цялата ярост на козунака преди да го плетем? Ами можете така да излекувате дрехите си върху козунака, но да бъдат положителни, тъй като добрата храна и трябва положителна енергия. Като си говорихме преди малко колко е добре да си купуваме козунака от някоя пекарна, така и вие от сдруженията алармирате за това, че пък има нередности по отношение на тези открити пространства, на които се предлагат козунаци, на лесно преместваеми обекти. Продължава ли да ги има тези нарушения и наистина това трябва ли така да ни е една червена лампа, да не си купуваме от такива места? Основно за мен пак е производителът, който вие би трябвало да го познавате. Когато даден в случая козунака се предлага навънка, по-добре да е пакетиран по подходящ начин, тъй като все пак не знаете дали те не са почнали да го продават от 7 сутринта и до 5 седи на отворено този козунак. Не толкова, че той може да бъде вреден за вас, колкото вече както казах, да, няма да има вкусовите качества. Това е едно от най-важните неща за хуя козунак. Еми, ако можем да обобщим, само от доверени хора да купуваме козунака, ако е от пекарна, да внимаваме, да следим. Средно козунака хубавия струва между 20 и 30 лева за 500 грама. И аз това, което разбрах, че може време до Великден, ако някой иска да експериментира, може сега да направи един козунак за проба, да види дали ще му се получи, ако не, да Великден да си купи от доверен източник. Или ако някой не е опитвал, сега е времето да опита да направи първия си козунак. Много ви благодарим за този разговор. И аз благодаря.